Brawl Stars. На този мап е подходящ за Джуджо. Надявам се да ме чувате. С микрофон съм минал. Имаше едно видео, където не ме чувахте. Където нямаше звук. Въпреки че аз ви разказвах много неща. Обаче си бях увеличил звука на играта. И нещо бъгваше и не се чуваше. Но сега би трябвало да ме чувате. Може да правим лайн стрим, ако искате. Кажете. Едно клан си тук. Булът. Искам да го сломя. Готово. GG's. Между другото, искате, може да има раздаване. Не раздаване. Да ви кача Едгарът. На 1000 купи. Моята на 950 не е на 1000, но мога да ви го направя вашият. На 950 също. 48 ранка. Да, тя моята машинка, водокуклата, много опи. Пишете в коментарите с кой броя искате да се следващото видео. Ето, Едгар 948 ранг, втори златен. И ми е на 941 купи. Да, код ми е на 8 първа златна. Да. Между другото, Мордис ми е на първа златна. С него много ги шаткам. Нека да пробваме една игра с Мордис, чето. Да видим дали ще стане работата. Не ми каза, че имат Леон. Нямат. Може би няма да е толкова подходящ. Не знам. Ще ги нападам, ще шаткам. Примато не е максното. Имаме проблем. Примо Макс Тиар. Ихи! Не, хора. Забравих, че имат пайпер от отбора. Иначе може да даш. Рикото, защо просто да, направи това. Трябва ще го направя по-рано. Сега ще умре от... Пайперът няма огромен шанс. Забравих как се казваше гаджето на Хайра. Хайра е много добра, обаче гаджето на Хайра с Пайпер е мастерък. Гаджето на Хайра може да ги биете, но тази Пайпер едва ли ще бие Дайнамайк и друга Пайпер. Мисля, че тяхната Пайпер е по-добра от нещо. Ако не се лъжа, е по-добра. Ама тяхната Пайпер е по-висок левел. Да, бата, какво прави Пайперът? Какво направи? Само си изхаби суперът на празно. Може ще играм на мап, който не се губят купи, защото мен ме е сред да нападна. Заради си хайперът, което е лошо. Но мисля, че държим контрол. Няма да им дам. Хора, дашнахме. Изнасям се, няма да му цели. Дайнамайкът. Той ни стъмна всички. Сега ако ни тушна само Дайнамайк, аз бате, не знам. Едгара на 2 купи да ми е. Бабата много опитала Дайнамайк. Да, той рикото уби Дайнамайка, ама Пайпер къдам. Сега хора, ще нападам много. Не ми пука. Опускам мап, на който не се губят купи. Само хейст и Джеймград ли има? Нищо ще ги гъшкам на хейст. Ама това мап не е за... ще цъкам на хейст с Рикото. Рико ще е добър за този мап. Но не така мисля. Не, айде с Спайк. Стой да му сме на гаджетата. Да, тук ще ги изкъртим. Все пак е хейст. Аз на хейст по принцип съм слаб, но този мап е много добър.
Съм готов да ги наспама. Наспамени. Гледайте. Не, бата, те ни щупиха сейфа. Тук ни биха. Как го щупиха? Не знам. А Викото също ще е много добър тук. Спак, че не проработи. Бърълчето ще е добро. Има си добри бърълги за това. Айде, Вико. Особено с това Star Power. Ще ги къртим. Пишете по колко дълги видеа искате. Нашия Франк защо не убие другия? Толкова ли е слаб? Да, бата, те тук ни завладяха. Ма те да са нащупили на тяхното. Да, и сега се телепортират към тяхното и ние бацаме джиджис. Добра стратегия имат. Но няма да им стане. Да, и сега ще наточат нашия Франка. Ако не го убием скоро време, ще загубим. Той игра. И ще им степали сейфа. Аз сам им степих сейфа. И хора, победа. Видеото днеска е кратичко, знам. Но просто е късно вечерта. Аз ще го качвам сутринта. Ще излезе сутринта. Обаче сега е към 11. Някъде 10 вечерта, не знам. 9:59 е. Да кажем 10. И да. Чао. И до нови срещи. Абонирайте се за канала. Слушайте лайк. Напишете коментар. И нека стигнем 1000 абоната. И наистина ще раздавам каквото поискате в коментарите. V-Bucks, джемове, каквото искате. И чао и до нови срещи. Не забравяйте да сложите лайк и да се абонирате за канала. Чао!